Ами погледнат така след матча, общо взето да действително дойдохме да покажем, да затвърдим това, което показахме в предните матчове. Причини доста за да се получи този резултат. Бяхме в изключително камерен състав. Без никакви опции на пейката играчите, които почнаха матча, няколко от тях са тотално извън игрови ритъм, на други им се събраха след 8 месеца пауза да изиграят трети матч за тая седмица. Така, доста наши действия на терена помогнахме резултата да стане такъв. А където ние не успяхме да помогнем, успя да помогне и други странични фактори. Общо взето това е. Но играчите, общо взето чужденците, не са се прибирали при семейството си по време на пандемията и са от януари месец тук. Нормално е. И аз като човек, който съм бил в чужбина и така, знам какво е чувството, точно когато ти предстои да се прибереш вкъщи. Явно също така и някои от тях не разбраха какво е марката Берое, все още надявам се да го разберат. И че така не може да се подхожда в някои ситуации, в някои моменти. Но все пак и те са хора, предполагам, че трябва да ги оправдаем в това отношение, защото действително доста време не са прибирали от тях. Знам, приключи го, това е вашата оценка за цялостното представление. Ами, днес една от основните цели беше тази, да затвърдим това добро представяне, което имахме през сезона. За жалост не се получи. Срещу да се повторя, трябва да кажа, че причините бяха доста така. Но смятам, че изиграхме доста стойностни игри по време на сезона, особено последните месец и половина. Въпреки, че състава е така абсолютно обновен, аз смятам, че Беро играе един от най-приятния футбол, който може да наблюдава българския зрител. Смятате ли, че ако Беро имаше мотив да играе, този матч ще е по-различен? Не знам доколко щяха да ни стигнат силите с тези хора, с които нали, бяхме останали да изиграем днешния матч. Но наистина, ако имаше залог, може би вътрешно всеки един от тях щеше да се подготви, да се мотивира за този матч по съвсем различен начин. Казахте други странични фактори, предполагам за Дуспата говорите. Успяхте ли да гледате повторение мнението ви какво е за ситуацията? Трябва да коментираме много ситуации, не Дуспата, само и така. Приключва. Как е видял, така е ситуация. Няма. Съдята не е главният виновник за това, което имаме си наши други причини, които се случиха и затова закономерно загубихме. Новото първенство започва съвсем скоро. Притеснява ли ви картинката, която видяхте днес като игра, като представяне, тъй като за две седмици едва ли кой знае какво може да се промени? Значи, щом за 3-4 дни нещо може да се промени толкова, за две седмици предполагам, че може да се промени в положителна посока много повече. Така че надявам се първо играчите да починат в тази седмица, която ще имат пауза, след това да дойдат така с бистри глави, с мотивиране достатъчно за новия шампионат. Аз смятам, че тази кратка пауза, която има, няма да е от вреда за нашия отбор, напротив, ще е от полза. И се надявам да го започнем добре.